Айде бе, шай. Какво айде, ма? Няма ли да ме караш на почивка, бе? Време е за още една почивка. Става, веднага каза! Аз като знаех, че дали ще стигнем, никога нямаше сложение за теб, ами ще сложение за куче. Тилко, сигурен си, че е мястото? Да, шефе, сигурен съм. Къде са ли бе тук в Италия? Моля, ние освен гробища, друго не видяхме в тази Италия, бе. Ще давам в хотела на тумористи на почивка да ходят. В стаята ми няма вода. Ако ме досат още малко, ще го объхна то сетка така и ще стрига цялата този хотел да знаеш. Ще пишем. Господ, добре ли си, бе, Босанджио? Само не ми казвай, че си планирал 10 дена, където ще да бъда при мама, да пиете вкъщи и да правите бардак. Павла, приятно ми е. Стой, то в съда, бе. За ракета! Ай си ти! Почивката! Имаме подаден сигнал за шум от вас. Аз нищо не чувам. Но това, което чуваме и знаеме, Лятото ще бъде незабравимо! защото почивката 2 е на море от 5 декември само в кината.